Pazi se! Tuk je pogreban Vu! Najposle namerihme silno oružje, което ще спре нинджите. Флинтлок! Какво има, шефе? Това мощно оръжие ще спре нинджите. И ти ще си с мен. О, да. Идвайте, банда! Какво имаш, шефе? Има мощно оръжие, което ще спре нинджите. Атака! Аз станах дух! Кай! В момента е нож. Какво? Какво правите, стара приятели? Нищо. После ще се върна. Така че ме пазете на втора. Да, но... Има продължение.